Аллах знае всичко, своето знание. О, вярващи! Когато вземете назаем за определен срок, запишете го. Нека има сред вас писар и нека го запише точно. Нека писарят не се колебае да запише както Аллах му е повелел, и нека длъжникът го запише, страхувайки се от Аллах, който го усъвършенства, и без да пропуска нищо. Ако длъжникът е с неразумно съзнание или с нисък интелект и не е в състояние да го запише, нека неговият настойник го запише точно. И нека двама мъже измежду вас свидетелстват на тази сделка. Ако няма двама мъже, тогава нека един мъж и две жени бъдат свидетели измежду онези, за които се споразумеете, така че, ако единият забрави, другият да му напомни. И нека свидетелите не отказват, когато бъдат призовани. Не пренебрегвайте да запишете дълга, малък или голям, за определен срок. Това е по-справедливо в очите на Аллах, по-надежно за свидетелство и по-полезно за вас, за да избегнете съмнение и подозрение. Ако обаче извършвате парична сделка и стоките преминават от ръка на ръка между вас, няма грешка да не го запишете. Нека има свидетели в сделката, така че нито писателят, нито свидетелят да пострадат. Ако причините вреда, това несъмнено е акт на бунт срещу вас. Бойте се от Аллах, защото Аллах ви учи и Аллах знае всичко напълно. На тази страница ще намериш кратки хадиси, които ще докоснат сърцето ти. Следвай, сподели, вземи в сърцето си.